Аз съм Гасока и днес ще играем Майнкрафт. С мен е ThunderBG. Днес ще играем в Cosmic Craft на Survival Games. Нека да започваме. Къде влезна? Аха. Коя писта? Да, влезна. Така. IP-то ще бъде в описанието. Шо? Нищо няма. Днес ще играем, както разбрахте, Survival Games. Здравей! Hello! Hello. 5, 4, 3, 2, 1. Чао! Диамантен ме човек! Уоу! Не мога ги бия още. Тръгвам на някаква посока. Уоу! Не, заклещах се. Аз ще ги бия с пръчка. Самурайската пръчка. Ще Къде ти ела въртя. към мен? Чай, по-скоро ще дойда към теб. Аз не знам къде си пърна първо. Аз мисля, че те видях. Казах мисля. Мислиш, именно. А колко мислиш, аз не знам. Се бием след 5, 4. Ох, 3, 2, 1. Адаме, това ти ли си? Не. Един ти взе айтемите. О, убих един. Ох. Ого, така, още лък. 5 диаманта, човек. Какъв е този късмет? Не знам. Късмета на клипа. А, Да знаеш, че тук можеш да тушиш храстите на дърветата, ако искаш да се качиш някак горе на То някой би трябвало да можеш. Ами не би трябвало, а можеш. Чест. Често тук има ли? Не. Сега имам и Diamond кирка. И за какво ми е тази Diamond кирка? Ги бия. Да ги биеш. Ще ги бия с Diamond кирка. Влизай в сградите, защото... не. Точно, аз съм там. Да, Някакъв това не си ти. човек. Така, аз влизам. Аз съм някъде близко, много близко да спомня до някаква сграда. Аз съм в някоя сграда, където няма чест. Diamond Сега. Chestplate. Усещам как ти ще се развиеш. Дали аз се усещам. Влизам съм в грешните неща. Аре бе, още един чант на тълък и нямам стрели. Аз съм... Даваш ми лъка на мен. Добре. Имаш си дъма меч. Още 5 дъма. Добре. Имаш си 5 диаманта. Какво е Това това? ако не ти стигне, аз не 10 знам. дъма имам аз. То също пак е бройка. Аз пък имам броня. Ма нямам храна. Аз имам храна. Аз я купих. Защо честовете са празни? Така, на върха честовете са празни. Забавно, а? Повечето хора така се прецакват. Дали ако падна ще умра? Там да не си в ямата, там където е... Не, пили демичкът падам. Това е друга сграда. В нея има човек, Да, който ще мре. С пръчка ще го бия. Да, бягам от тука. Облаците ще не са ми махнати. Он ще ме би. Кот. Няма нищо. Не, той ме гони. Той ме гони. Нямам храна. Защо? He wasn't ready. Бегай, Гасок! Супер, Гасок съм, пък не може да бяга с хората. Умря ли? Не. Добре. Мога да се самоубия, ако искам. Още 5 диаманта, човек. И една пръчка. Добре. Няма да ме да спра да говоря. Супер. Ти никога не спираш. Yes, убиват се овцете. Така, свърши ми храната. Сега с нетърпение чакам някъде да открия чест. И как ще се кача горе, аз не знам. Голден апълки. Ще спреш ли да говориш? Добре. Твърде нервищо. Не стига, че аз не съм финат, а ти ми говориш за някакви дъма неща, голд неща. Game End. Какво трябва да значи Game End 16 минути? Как ще свърши, ако има двама?
Има се предвид, че тогава е 9 мача. Това е там, всички се О, събират, нали? Да, 9 мача знам. И почват... Зайче. Ако имах броня, чакай съм съгласен за 9 мача. О! Имаш ли диамантен нагърник, само трябва да откриеш някакъв крафтинг тейбъл. Имам бутушки, имам и чейн леджит. Диаманти ли са бутушки? Не. Освен честплейта. Ами на мен ми трябва крафтинг тейбъл. Човек, виждам те, спри на едно място. Имам един някакъв компас, дет ми показва на колко метра съм от тебе. Аз съм във вода. Няма... Знам, приближавам се до Крис Гатито. Ти така ли се казваш? Да. Ете, виждам ти името. По-остров ти. Близо си. Давай, погледни, качи се нагоре и аз му зад хълма. Това се опитвам да се кача. Бързо, качвай се. Ай, какъв е това? Аз ако мога да се кача, аз не знам. Ето. Ох, Ако имаш ентер перла, хубаво да ме хвърлиш. нямам вече живот. Тя ще ти дам диаманти. Не искам. Трети. Взимай ги. Взимай това. Взимай едно това. Чай дам ти. Лък, yes. Нагърник. Железен. Да виж, започнем с железния. Ох, меч. Това много хубаво ми дойде. Меча. Обаче, Ай, сега на къде? виж ми на месо. Ще ме накажа да килна да ти взема месото. Защото случайно съм на едно бутче и половина. Ще вземам златната ябълка. Не. Като кажа нещо, знаеш, че го изпълнявам. Минали път казах на Лига of Legends, че ще флашна и флашнах. Как иначе? Фак. Човек, какви сте скали? Във водата скача и няма се катерим, защото поне ти си хъби живота. Искаш да се самоубия. Чакай, не. Има някакъв ендър, че съм не мога. Ама аз искам да се самоубия. Почваме след 5 секунди дед матч. Така че трябва да внимаваш. Как след 5 секунди, бе? Гледай пак. Почваме, не. За чест, ендър чест сложи, нали? Ти направо TNT шашна. намерих. Ти Трябва ли ми? TNT. Искаш да се самоубия? Чакай, ще не те чувам. И аз имам 4 TNT. Какъв дъжд. Много силно си обичал. Да. Да те чувам, защото нещо заради дъжда. Аз съм Къде си изчезна? спрял звука на времето. Всяко тук няма чест, аз направо се отказвам. Не, махай се оттам. Умирам от глад. Ще останеш на 5 живота или на половин. Едно от двете. Или на 3. Реди, толкова ли е бедно? Толкова ли е бедно? Много е бедно. Това дете. Ще може да се качи. Чакай, аз имам една диня. Сега забелязах. Знаеш какво? Иди ми да те убия. Не. Вземи я. Не яш ябълката само. Тя е за спешни случаи. Гейминг. Това е спешен 12 случай. минути. Случайно не мога да се катери, ако нямам бутчета. Не, човек, отказваме се, тук няма смисъл. Аз мога да се изкача, ама трябва да изям. Виж колко често там има, виж. Лева тука. Къде си? Ето. Там горе има често, има проблемите. Ще се качим. Не може да се бъгва играта. Пак нещо. Ендер чест. Изписва 4, 3, 2, 1. Тук ще се го сложим или тук? Тук. Сега ще заседна. За мен. Имаше 3, взех една. Имам 2. Дропна се пак някакъв чест. Къде се дропна? Пак година апълки. Добре. Имаме 6 година апълки. Добре, супер. Ти колко имаш? 2. Да ти дам? Не. Ще бъда за малко, аз казвам да кажа битката.
Не, аз какво правиш, бе? А ти зле ли си, бе? Защо ги ядеш, човек? Не А, ги не ям. ядеш. Добре. Защото прави е така, не? О, 30 секунди. О, 30 сек. Окей, може да ти дам малко, дай ти дам. Чакай, сега ще умра, ще ми вземеш айтемите и се надяваме, че ще оцелееш. Чуле, отдръпни се от мен, защото ще слагам на стените. Не дей, брат, не дей. Сими ми айтемите. Твоите ядеме ги няма, изчезнаха. Взривиха се. Или не се, да, от айтемите ли се взривиха? Взривиха се. Да. Не, изчезнаха айтемите. Това е по-хубаво. Да. О, човек, какви сте... Има шанс. Срещу никой. Имам. Направо. И се натрових сам, да отвън. Ах, Пазете, и аз го налагам. да, отрова, човек. Така се натрових сам. Чува ли си за златни ябълки? Не, аз казах да я ям докато ме бие и докато се бия. Ми той бягаше от теб преди да почне пълно. Ама тогава не течеше отровата, не знам защо. И Да, после- защото тогава ни беше пуснато ПВП. Добре, ай лепсвай. Къде си? Още една игра ще изиграем. Аре, къде? Къде си? Къде си? А, Ето тук. намерих. На коя? Сега 8. Защо? Да знаеш, че има шоп. Мералда е шоп. Аз там си купувам храна. Недостатъчна за мен. Ще си купя още 5 хляб. 5 хляб. Чай. Почнахме ли? А, не сме. Почваме и сега. Аз ще заглушя за малко. Така 15 секунди остават. Cosmic Craft, между другото, е английски сървър. В него има много ларвове. Най-любимите ми ларвове в този сървър са Creative, Survival Games и PvP-то. Преди имаше и Dwarves vs Zombies. Много спряха и аз не знам защо и затова много съжалявам. Беше невероятна игра. Но се надявам скоро пак да я включат в листа с игри. Така. Някакъв чест? Не. Или да. Сега почнах много добре. 15 души останахме. Виждам човек. Нямам се много мисля за слабак и ще дойде при мен. Или аз ще дойда при него. Обаче видях и там някъде човек.
ще избяга. Много гадно. Чест, празен, той също. Вижте млечка. Сочна. Снимам също и на Team Fortress. Малко по-нататък ще снимам и на CSGO. Снимам на League of Legends. Невероятна игра. Бегай. Фак, мирам. Help. Бях. И мисля това да е за този епизод. Чао и до скоро!